Добър вечер на 4 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от днешния последен работен ден. Поредна инвестиция за повишаване привлекателността и подобряване на градската среда стартира община Панагюрище с изпълнението на проект реконструкция на площад Райна Княгиня. Многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал активно се включва в инициативите, посветени на октомври, обявен за световен месец за борба с рака на гърдата. Презентацията «Можем ли да излекуваме рака» ще бъде представена като част от инициативата «Училище за пациенти» от доктор Русица Кръстева. Община Панагюрище приключва проекта за благоустройство на 12 улици в града. На 8 октомври от 10 часа на площад Цар Освободител ще се проведе церемония по откриване на обектите, а от 11 часа и 30 минути в сградата на общината е началото на заключителната пресконференция. Медицински център Панагюрище, който е част от МБАЛ Унихоспитал, отново организира прегледи при кардиолог. Консултациите ще се проведат на 11 октомври, петък, от 14.30 часа в приемния кабинет, намиращ се в сградата на Медицински център 1 Златица ЕООД. Предприети са мерки за засилени проверки, свързани с безопасността по време на откриването на ловния сезон за местен дребен и едър дивеч и груповия лов на дива свиня на 5 октомври. През следващото денонощие през страната ще премине добре изразен студен атмосферен фронт. От запад на изток ще има интензивни краткотрайни валежи от дъжд. През предстоящата нощ по-значителни ще са количествата в планинските райони и по високите полета на Западна България, а през деня в централните райони на места в Югоизточна България валежите ще са придружени с гръмотевични бури. Ще има условия и за градушки. След обяд от северозапад валежите ще започнат да спират и облачността ще се разкъсва. Това бяха основните акценти от днешния 4 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер и приятни почивни дни.